Доктор Тенчева, кои са основните фактори, които ускоряват стареенето на кожата? Всъщност основният фактор е генетиката. Със сигурност той има изключително значение по отношение на стареенето на кожата, макар че не е единствения. Начинът ни на живот с всичките вредни фактори, като начин на хранене, тютюнопушене, живот в замърсена среда, поемане на голямо количество ултравиолетовите лъчи, което е много характерно за хората в нашите географски ширини, със сигурност се отразяват в изключително голяма степен върху начина, по който старее кожата ни. Как може да забавим процеса на стареене чрез ежедневна грижа и начин на живот? На първо място с оптимална грижа, с добра хидратация, добро почистване, задължително нанасене на слънцезащитен крем. Аз казах, че един от основните фактори е слънцето, което уврежда на клетъчно ниво кожата ни. Така че от изключително значение да имаме именно тези три компонента от стандартната грижа. Разбира се, можем да добавим много допълнителни съставки, които да стопират процеса на стареене на различни нива или поне да го забавят, ако не да го стопират, като ретинол, като витамин С, други антиоксиданти, които със сигурност оказват изключително добро въздействие по отношение на клетъчното стареене. От каква възраст трябва да започнем активна грижа против стареене? Бих казала 25 или дори 22 плюс. И аз опитвам винаги да науча пациентите, че още от детска възраст трябва да се научат да слагат слънцезащитен продукт, тъй като в концептуален план слънцезащитния продукт се явява първият антиейджинг продукт, който ние слагаме върху кожата си. Така че колкото по-рано започнем, толкова по-рано всъщност ние на практика правиме антиейдж грижа за кожата. А иначе, ако говорим в тесния смисъл на думата за антиейджинг продукт, т.е. продукт срещу стареене, вероятно късните 27-8 е времето, в което обикновено включваме първия продукт за първи финни линии и бръчки около очите и след това вече добавяме за цялото лице постепенно. Как влияят антиоксидантите на нашата кожа, колагена и ретинола? Те са три абсолютни вселени. Много трудно в рамките на един въпрос да ви дам изчерпателни отговори, но със сигурност, ако започнем с антиоксидантите, тъй като това беше първата част от въпроса, имат изключително значение, блокирайки свободните радикали, които са част от замърсеността на градовете, част от слънчевите лъчи, които достигат до повърхността на кожата и генерират свободни радикали. Така че там именно като защита се включват антиоксидантите, така че бих казала, имат директен антиейджинг ефект. Колагена е нещото, без което кожата ни би изглеждала като финна перушинка, без да държи плътността, стегнатостта на повърхността и да осъществява всичките си функции, най-вече защитната. Така че колагена ни е нужен. Как ще си го набавиме, вече е друга тема. Дали ще го набавиме чрез вътрешен прием на колаген, което ще подсили собствения ни, дали ще подсилиме образуването, синтеза на нов колаген чрез процедури или чрез правилно хранене, също има голямо значение. И по отношение на ретинола е доказания продукт или компонент от продукта, който гарантира антиейджинг ефект, когато се прилага правилно и достатъчно дълго време. Така че аз като дерматолог напълно заставам в защита на това, че ретинола е класическата антиейджинг молекула.